Вие гледате Код TV, TV, това е предаването, в което срещаме изкуство, бизнес и спорт в един триъгълник с общ сбор на аглите 180 градуса. Днес на гости ни е един човек, който е създателя на една от позитивните медии в България, сайта Успелите БГ, Сашо Хенков, да, Саше, как си? Привет, здравейте, супер във вашата компания. Винаги хм. ми е много приятно. Как се ръководи позитивна медия? Изобщо думичката медия в България на е натваряна с тежък контекст и смисли. Веднага хората се сещат за отвратителни катастрофи, здравословни случаи, политически измами и какво ли не още. Ти имаш позитивна медия, ти си в управата на позитивна медия. Как се случва това? От а, гледна точка на, на дали е позитивна или негативна, лесно се ръководи, защото е позитивна. Нали не се натоварваме от а, самите тематики, които трябва да отразяваме. Трябва да сме честни, а, журналистите, които работят в и други медии трябва да отразяват трагедии. На тях често им е тежко, но е работа. А иначе в конъюнктурата на медия, медия като всяка друга и, и, и трудните моменти са а, тези, в които се стремиш да си а, независим, просто защото системата така е направена, че да работи по-добре за когато имаш външна помощ от някъде. А, точно като така... Като бизнес гледната точка на цялото нещо, ние знаем много добре, че в медиите, генерално правилото, че лошата новина е добрата новина. Да. Лошата новина е това, което се чете. Лошата новина води зрителите, води читателите, води слушателите. Как? Какви зрители идват при вас, за да консумират позитивни новини? Които не е най-модерното нещо да консумираш позитивни новини? Ави, със сигурност читателите ни не са хора, които само успелите следят. Mm -hmm. Това е. Това са хора, които така или иначе консумират друго съдържание, медийно и новинарско, но предпочитат да имат баланс, хармония в информационния поток, който а, приемат. И, и, и за това, че ще ти успелите, защото просто вкарва а, някакъв баланс. А, това са хората. Реално, а, можем. Интереса е, е доста, а, как да го кажа, а, универсален. А не мога да, да огранича до възраст, до друга демография, като пол, а, местоположение или такива неща. А, по-скоро, нашето ограничение идва от а, това, че все още предлагаме новините в, само в текстови формат. И това, това е нещо, което предстои, надявам се, скоро да, да променим и да обогатим. А как се финансира един такъв проект? Да. А, когато, както да се върна малко по-назад това, което казах, а, да си независим е трудната част, а, а, точно с финансирането. А, в нашия случай имаме три а, метода на финансиране. Единия е чрез дарения, който е доста универсален за медии, а, както и втория чрез реклами. А, третия е а, чрез страничен бизнес, който а, сме създали а, за да предлагаме продукти на нашите читатели. А, съобразили сме а, самия бранд и а, продуктите, които сме създали, да. Са в някаква корелация с интересите на читателите ни. Как екипа ви подбира историите, които да разкаже? Ами, той процесът е интересен. А, имаме си а, един комуникатор, софтуер Slack, в който а, всички а, автори, редактори, а, рекламисти, всеки, който е в екипа, е, е задължително он трябва да има на телефона си апликейшна и вкъщи на, на компютъра. И, и, и там имаме канали, които са по самите ресори новини, интервюта, спорт. А, и и, и в всеки канал. А, само за зрителите да поясня, Slack е много а, такъв прост софтуер, в който основно е, той е оптимизиран за комуникация. Имаш групови чатове, лични чатове, идентично както и във Facebook. А, тъ, в а, груповите чатове това са ни примерно канал Новини и там а, всеки, който е, е вътре в канала. А, може да споделя нещо, което е видял, чул, разбрал. А, разбира се, имаме си и а, а, репортери и журналисти, които а, се занимават целенасочено да търсят а, всеки ден, но всичко минава през а, тези канали, защото там главният редактор а, а, оценява темите а, и, и им дава съответния приоритет, защото а, някои теми са по-интересни от други, или пък а, трябва да. Да, по-нишови yeah. или пък тайминга е важен, в който трябва просто бързо да се реагира и да се отрази нещо. Съответно, получава най-високия приоритет. Да ни разкажеш малко за историята на успелите, БГ. Mm -hmm. Как се зароди тази идея? Колко време продължавате? Как расте е екипа? Бъдещи творчески планове, <laughs> искаме да питаме. Какъв, ми се разкажи ни, опиши ни тази историята на, на този бранд, защото този е, yeah. е бранд. Аби, се 2013 година. Ам тогава като по-скоро хоби го създавахме, беше страничният проект, всеки имаше и друго занимание. Тогава, в обща линия, идеята ни беше малко по-различна. Не много, но малко в смисъла на мисия. Тогава искахме да популяризираме млади българи, които са решили да останат, да живеят в България и да се развиват. Чрез разказването на техните истории, а, това, нашата идея беше да тези истории да са своеобразен пример на, а, на, на, на това, че успехът в България е възможен. Има, тогава си бяхме забелязали стереотип, много гаден, който нали, всичко в чужбина и на Запад е, е по-добро от това в България и, и ние, да, заради това създавахме. Медията то беше по-скоро като блок, а, в който взимахме само интервюта. И, и така, в последствие, 2015 година, забелязахме, че а, има интереси към новини. А, малко по малко започнахме да споделяме новини, а, които са с позитивен характер. А, това непосредствено стана по-популярния, -по по-интересния формат. Дай ми, дай ми пример за позитивна новина. Ами аз мога да ти кажа първата, една да. от първите или тази, която всъщност ми пречупи мисленето и си казах, че а, може да, да, да почнем да създаваме а, такъв тип съдържание. А, ние почнахме не чрез а, разписване на новини, а чрез а, колажи. А, колаж, снимка във фейсбук а, на самото главно действащо лице и, и един надпис като заглавия надпис а, върху снимката и вече в описанието си е тип съдържание на новина. Тогава не го осъзнахме и не го наричахме така. А, и първата беше а, за Митко Бербатов, който беше подписал с а, гръцкия паук. И ali, това е нормална, в смисъл очаквана новина, а, предвид тогава беше в залеза на а, кариерата си. А, обаче много се тиражираше, а, страшно много се тиражираше. А, и, и, и ние да, решихме да продължим с колажите. А, един, един от следващите, пък който тотално ми обърна мисленето и, и, и си казахме: Айде това, и вече да го слагаме и в а, сайта като а, стати, за да можем да увеличим трафика на, на самия домен на сайта. А, това беше една новина а, за акушерки, които бяха направили. А, изключително израждане, много трудно, а, килограмите на бебето бяха много малки. А сега не искам да влизам в подробност, защото 2015 е минало а -а -а. доста време, нещо няма да кажа а, коректно, но а, този колаж имаше 20 000 реакции. А -а -а. Само той беше стигнал до над милион души. А тогава страницата ни беше от 5-10 000 харесвания. Това беше един голям майлстоун който ни показа, сам ни показа, че а, има нужда от такъв тип съдържание. И ние в последствие така стана, че всички понапуснахме работа и се фокусирахме върху успелите. И поне една година бяхме така, редакцията беше от Хола в къщи и, и успяхме да, да създаваме много готино съдържание и да, да, да увеличаваме и екипа, и броя а, материали, които публикуваме на ден. А сега, колко човека има в успелите БГ? Сега, а, той е на бройката, защото постоянно имаме стъжанти. А, имаме две стъжантски. Една стъжантска програма, която е за 3 или за 6 месеца. И всъщност, това ни е нашия модел, да, а, в който даваме и взимаме едновременно. А, Взимаме съдържание, което се създава от а, стъжантите, даваме опита, ноу-хау, фидбек, постоянно след всеки материал а, авторите получават обратна връзка от главния редактор, а, когато им е необходим сертификат, служебна бележка, защото голяма част от стъжантите са студенти а, по, по журналистика. И... А, и, и да, за, за броя на хората, които са в екипа, грубо бих казал, 20 на души, а, но сърцето тези, които са дългосрочно а, обвързани, сме 7 души, а, които се занимаваме с различни неща от а, а, журналистите в редакцията, през маркетолог, а, който се занимава с партньорства, e-commerce менеджер, който се занимава с онлайн магазини, който в момента за жалост не е а, актив, активно поддържан и, и предстои близките седмици или месец да да го засилим а, доста по-добре. -по имаме си цяла стратегия и план, който ще пуснем много продукти, всичките ще са интересни, няма да е мърч, <тък> в който да сложим логото на успелите. Ами, даже бих ти изнал а, леко. А, бяхме направили една кампания LIFE през 2015 с позитивни фрази от български филми, песни. Uh, които с uh, шаблони бяхме uh, нарисували из целия град. Uh, много често, когато разказвам тази история и, и, и на който я разказвам, той е, А, да, виждал съм ги. Ейди къде си в центъра на София, на тротуара, на стената. И uh, сред тия фрази имаме. Uh, щом си а, спомняш, помниш ли помни, което е на Ендо и Меродия. Имаме Ахти, Ти си сладка като малко пухкаво пингвинче, а, <сíns> <сíns> което, а, което ако не се лъжа е на Тодор Колев реплика. Кон Боб Ядели и такива неща, които а, са много забавни и ни връщат към а, едни приятни спомени. А, направени са по, а, с интересен дизайн. И със сигурност, освен че са интересни като дизайн, и под... директно ще подкрепят а, медията и изхранването на редакторите в нея. Много интересно звучи това е и много яка идея, която е да те усмихне неочаквано, докато се движиш по улицата. Mm -hmm. А какви са критериите, по които екипа ви решава, че една история е история за успеха? Тоест, какви са вашите лични критерии за успех? А, пъ, успеха е субективно нещо. Mm -hmm. не, не можем да го измерим с материално богатство, yeah. например. А, най това, което аз съм си във времето свел като извод е успехът е първо човек, който а, можем да наречем успешен, а, първо той трябва да се нарича и смята за успешен. Тоест, то да, успеха може да е а, сплутено семейство а, с разбирателство между хората в него. А може да е а, спортно постижение, може да е а, постоянство в работен аспект, може и да е материално богатство. А, ние го измерваме в а, това а, колко вдъхновяващо е за другите. И, и когато имаме българин, основател на компания, продадена за десетки милиони в Штатите, това е успех. Когато имаме и ученичка от Стара Загора, която е си е хванала кофата с, гъб, с гъбичката и препарата за миене и отишла до градската чешма да я изчисти, това също е успех. За нас е важно да даваме добър пример и, и да, да, да разказваме тези истории на хора, които не искат да парадират с а, действията си и с това, което правят, но сами по себе си техния пример е показателен и а, може да вдъхнови и други хора да ги последват. Разкажи ми, моля, те, една такава история, за да добият а, нашите зрители, които, ако има сред тях такива, които не са влизали в сайта, да. което ме съмнява, защото е доста популярен, но все пак разкажи една позитивна история. Толкова рядко може в ефир да. някой да каже, разкажи ми една позитивна история. Да, ами, сега, на пример, виста се сещам, за наскоро разказахме историята на един а, уличен артист, а, който а, прави графити. А, които са много пъстри иллюстративни. и иллюстративни. Имаме нужда тук в бункера някои нещо цветно <сък> да добавим, между Да, между другото, може. Сега ще доразкажа каква ми е концепцията <сък> и ако сложим една свастика и тук, може и, и той да дойде да направи върху нея графит. А? Защо? Защото неговите графити винаги са върху някакво, а, някаква вандалска проява. Някъде, където има так, където има нещо фашистско, mm. някакъв... А, знак, а, на, на, да, чисто от, от историята mm. а, и какво ли още не е, сега ще са, това са а, грозните неща, които виждаме докато вървим по малките улички на София да. а, би и не само на София, в цялата страна а, и, и лазо, това, което прави той е да си харесва една врата, една стена, която цялата е отраскана в квилине цветове и квилине знаци и писаници. И да сложи една хубава, пъстра и позитивна иллюстрация върху нея. И това беше едно интервю, което много се хареса, много се споделяше, много, много ма, разбиране. Срещна сред... Е страхотен да. начин да покажеш на хората, особено в темата за графитите в големия град, разликът, Нали, най-често, въпрос, който съществува, ама как да разбираме кое е графит, кое е цапаница, тър, mm -hmm. Еми, ето един много прост нагледен начин. Между другото, да препоръчаме на нашите зрители епизода с Рикардо Рей, yeah. с който yeah. говорим много за графитите в града mm -hmm. в yeah. тази връзка. Колко е важно хората да чуват тези позитивни истории, да виждат, наистина както ти казах в самото начало, хора, които са останали в България, хора, които творят, хора, които правят а, а, такива кампании, хубави кампании, които помагат на, на, на други хора. Колко е важно да виждаме личния пример, а не просто да теория да казваме, ние трябва да бъдем добри, ние трябва да бъдем успешни, ние трябва да правим добро за света. Еди, важно е, важно е да да, да да споделяме добрия пример на на различните хора и компании и случки като цяло. А, защото, добрия пример, както ти го каза, то не можем да му сложим определение. Yeah. Той винаги е а, а, и различен и, yeah. и, и се променя в а, процеса на еволюцията на човечеството. А, но важен е, важен е добрия пример да, за, за хората, които Uh, имат нужда от uh, освежаване. Много, много често аз като uh, седя зад успелите и uh, голяма част от разговорите ми с uh, билото в нетворкинг среда или с хора, които съм се запознал скоро, uh, това е едно от първите неща, които им е интересно да, да обсъдим покрай мен, uh, успелите. И uh, да, истината е, че uh, добрите примери са uh, хората казват, че имат нужда от тези добри примери, защото са се нагледали по централните емисии новини на трагедии и, и негативизъм. А, което аз не обвинявам а, този тип съдържание. В никакъв случай не твърдя, че а, трябва да, да съществува само позитивна журналистика. Не, това означава да сложим розовите очила и да отхвърлим реалността. Да. А, успелите съществуват, защото има нужда от баланс. А, ако имаше ам, равенство в а, количеството негативни и количеството позитивни новини, които се тиражират, тогава успелите нямаше да съществуват. Тъп, това е ролята на добрите примери и защо ние, ние ги популяризираме. За нас мечта е да имаме конкуренция. Добре, мен ми хрумва нещо, като те слушам. А, по твоя опит и, и среща ти с толкова много истории за успех в най-различните му измерения, Коя е обратната страна на успеха? Защото успеха е някаква точка, която всички виждаме върха нали, на айсберга. Какво се е крие отдолу обикновено? Зад успеха. Уху. Е, а, нада ли ще кажа нещо, нещо ново? А, аз мога да си кажа за мен какво, какво се крие зад успеха. А, трябва да... Даже наскоро на с приятелката ми си го говорихме и и аз, и аз се опитвам да й обясня, че трябва да желаеш нещо а, изключително много, за да го постигнеш и после да а, си речеш, ето това, това е успех за мен. Да, и тя ми каза, да, това е клише, ясно ми е, желанията та, а, трябва да желаеш нещо, за да го постигнеш. А, ами, така е, а не е на всяка цена, а, пак, пак се връщам да, да говоря за а, това, че трябва да сме критични към всяко нещо и, и желанието. А, то пак трябва да е обвързано с а, всичко друго, което правиш. Не, не да се фокусираш само върху едно нещо, да изолираш останалото и, и, и да бъдеш а, като с капаци като и, и да, ще постигнеш едно нещо а, и то ще е добро, обаче, а, докато не си активен в а, всички други неща, които се случват в живота ти, може да, да навредиш на себе си и на оконите. Та трябва да, да имаш желание, но трябва да можеш и да си приоритизираш mm -hmm. и да, да даваш различен приоритет на, на, да кажем, това, което искаш да постигнеш в професионален план на семейството си, на, на, на децата си, на а, личния си живот. Всичко се крие, според мен, в, в баланса и успеха, пак, колкото и да е субективен, всеки човек сам си а, определя за него си. И, и това, което се крие да, за, за успеха при мен е... А, много обичам да се раздавам, но обаче се опитвам да... А, а, да почвам да търся на среща нещо в замяна, не, не само да, да давам на, на всяка цена. А, защото... Да, това е нещо, което наскоро ми се случи. А, единия, единия бизнес, който се занимавах... А, бе повлиян от пандемията и, и към момента преустановява дейност в по-голямата си част. Хубаво да кажем, когато говорим за успеха, ти така започваш темата, но като говорим за успеха няма как да не говорим за неуспеха. Ето uh -huh. ти каза за бранда, ти си с една страхотна риза в момента, да. която е на брандоносия, който да. ти стои зад него, който в момента ти, ние разбрахме точно преди предаването, че преустановява дейност. Да. А, ти се опитваш да се занимаваш. Първо каква е ролята на неуспеха в това да те доведе до успех в бъдеще. Как го приемаш ти като философски как го приемаш това, което ти се случва в момента на тебе, защото сигурност не е лесно да изгубиш нещо, което си инвестирал време, средства и, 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 и себе си в него? Ами да, а, първо да дам малко контекст да. за а, Носия. Носия всъщност е бранда, който създавахме в подкрепа на успелите. А, сега ще пренасочим. Ресурсите си от към време и ноу-хау от, от Носия, който също е и-комерс e бизнес, а, към онлайн магазина на успелите. А, но да, ти го казвам, доста време а, лично аз бях вложил и, и, и желание а, 4 години, откакто създадохме Носия. А, и това всъщност, това ми беше най-трудно да, да го преодолея. Времето, което съм вложил, и, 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 то, и именно това, че съм изградил нещо, което към момента остава зад гърба ми. А, обаче, а, в момент, нали, отнеми някакво време, в което за първи път даже през живота си бях изпаднал в някаква такава дупка, а, която обаче си, си се поощрих и, и си казах, каквото време ми е необходимо, ще си го дам. А, няма да се а, напъвам да търся нова работа веднага, да, да се обвинявам или да, да се опитвам да спася а, това, което всячески чувствам и виждам, че е загубено. А, просто дадох няколко седмици а, без, без да се насилвам за нищо, а, в които си, си се върнах назад, направих си равносметка и това, което извадих за себе си е, че. А, аз дълго време имах нужда от провал. Все нещата, които правих, така здраво ги бях хванал, че не ги оставях да се провалят. И ти и сега, като оставих му да. Всъщност не я оставих. В смисъл, аз си го признах. Това така или иначе беше очевидно, че трябва да преустановим дейност. Но след като си го признах пред себе си, ми улекна много и, и, и обърнах внимание на нещата, които съм взел. Аз съм взел. Това от нулата, без никакъв капитал, а, с а, двама човека, които просто имаме общи общ виждания, интереси, да, да създадем а, бранд, който да има, да съществува 4 години, да, да изхранва екип 4 години, да подкрепя медия 4 години, а, да... Аз не съм човек с опит в модата, а, но, но успяхме, нито някой друг от екипа, но успяхме да, да създадем моден бранд, който да комуникирам за мен много истински ценности. А, а именно а, да, да помогнем на в, в, символи и история от миналото ни, от фолклора ни, а, да, да приеме някакъв път на развитие и на еволюция. В който да придобие по-съвременен външен вид, а, да, да бъдат удобни за носене, а, да бъдат от а, готини материи а, и, и да, се, да се харесват от младите хора, да, да не носим дрехи съседни мотиви само по фестивали yeah. и сватби. И, и това беше всъщност мисията, която която не, спряхме нито един, за нито един ден да, да следваме и да правим компромис. Защото ни беше ясно, че всички са забелязали и последните години има вълна а, на, на, продукти с сет на мотиви. Mm. Дори, дори и лютеница, мисля, че правят с De, шевица. Факт. Да, а, тъ, голяма част от тези брандове, които пускат продукти с сет на мотиви, те са просто защото продава. Като му сложиш шевица отгоре. Демагогия. Някакъв. да. да. А, но за нас не беше важно това, искахме да помогнем за развитието и винаги хващахме един, една шевица, един елемент, а, проучвахме го в дълбочина какво символизира и а, изграждахме продукт, дреха а, с всичките компоненти, които да имат някаква корелация в символиката си ага. от материя, прескройка, шевицата, как е, дали е избордирана или е печат или по друг начин. А, кои, са, кои са символите, които а, разкриват шевиците? Кажи няколко символ, които се крият зад определени типове, защото това не са просто красиви комбинации да. от структури има нещо. А, интересното зад а, шевиците а, е, че а, до голяма степен благодарение на тях и а, това, че българските моми едно време са везали в дрехите такива шевици. Сме запазили голяма част от културата си. Защото а, шевиците, те, а, а, те запечатват а, родствени а, признаци и елементи. Неща, които са важни за рода и вече се разширяваме. За, за селото, за населеното място, за областта, за региона. А, а, и и, и това, това всъщност се запечатва. Нещата, които символизират, те са. От буквални битови като плодородие на земята, женственост, силно семейство, подкрепа на рода или а, има някои, които, примерно, обърнат тръгълник нагоре, обърнат триъгълник надолу. Това означава силен женски род, силен мъжки род. -женско мачкалът, да, да, да. да. През а, много философски а, разбирания, които са запечатани в а, а, шевиците, като а, божества, различни, а, примерно богинята майка, която а, тя, тя е, е, първо тя е покровителства над а, жените, над а, това те да могат да раждат лесно и, а, и да раждат здрави деца. А, през това да. А, да, да са... Да, богинята майка, това всъщност и, и подородието през пролетта mm -hmm. а, символизира. А, и какво ли още не е? Най-популярният символ а, канатица. Mm -hmm. а, той е доста разпространен в България. Изграден е само от триъгълници. Mm -hmm. а, за него интересното е, че се среща на... по цял свят среща се на всеки континент а, в, а, на Земята. И... В Мексико и в Африка и в Русия а, изглеждат по един и същи начин. Единствено цветовете им може да са по-различни. Но в, в а, дълбочината се символизират едни и същи неща. И, и това е много интересно, което също сме засягали в. А, някой, какво, какво символизира канатицата? А, канатицата в. А, сега да не да излъжа нещо. А, тя. Тя символизира началото, mm -hmm. а, със сигурност, това е нещо, което а, се среща навсякъде, и, и защита от зли сили. Mm -hmm. Това също е нещо, което спомням, че а, в, а, има, има едно проучване, което, което един българин е правил за, за канатицата по света, и това му беше извода почти. Нали, защото се ще се, в България, като имаме едно, един народ, който е, е използвал канатицата, за да за да, примерно, да предпази а, наси, а, посевите от жито. Mm -hmm. а, в а, Куба е имало пак жена, която в а, полата а, е, е извезала канатица, която пък да предпазва дома. Mm -hmm. Тоест, а, общото, което този човек а, стига е защита от зли сили. Mm -hmm. Саша, в края на всеки наш епизод, ние задаваме един въпрос на гостите ни и то е ти как поддържаш твоето физическо и психическо здраве? Ами, най-много ми помага за физическото и психическото тичането. Об, обожавам да тичам, защото просто детокс, душевен и физически, спирам да мисля за, за проблемите, отпускам се, стигам до по-дълбоки философски въпроси лично за себе си. Да, тичането го обожавам. Въпреки, че и, и обожавам да плувам, това ми е спорта, който от дете съм тренирал. А, той ми дава същото, такова изключвам от ежедневието. Много е важно това, което казваш, да, да се изключиме, да не мислим да. за нещата, които са ни в... Да. Което означава, че най-вероятно не слушаш аудиокниги или подкасти М в... Не, нито в басейна, нито докато тичам. <сък> <сък> Ако този епизод ви е харесал, искате да чуете още такива интересни истории и гости, абонирайте се за YouTube канала на CodeHealth TV. Има един важен елемент, забравяш да кажеш, той е за камбаната. Символ. Има символ на камбана, символ. който като удариш и почва да получаваш повече информация. Символ камбана, бийте го.